това е Google Maps. Няма видеомап, казах да изключваш. Веднага изключвайте глупости. Това това същество отзад. Ми хубаво същото, поне не е като тебе педал да ми дриска. Както говоря, например. Да съм културен малко. Карай ме, карай ме. В YouTube бе, нали? Какъв беше това? Какво става? Мамо. Те с- Искам Знаеш такова един в бой? нас. Кой дали познавам? Бойко, Бойко. откъде? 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 От връх Маде. И какво викам да ви попитам, вие имате ли гято? Мо това е педофилтър. 2+2 колко? Ти кой си? So, do people watch what they say around you? Because I'm black. No, because you're gay. Така, добре, както идем. Чакай малко, не ме скипвай. Да те скипвам. Влизам вътре. Погледни го, бе. Погледни го по... Добре, според теб Juice WRLD готин ли е? But be for real. Be for real. Знаеш ли защо черните хора харесват диня? Знаеш ли? Брат, този е аутист. Хел нига. Стана ми топ. Стана ти уе. Стричка, бе. Бътъвката е легенда, бе. Кажи нещо, мога да ти кажи нещо. Здрасти. Здравей. What? А това момиче. Чакай малко. Какво правиш, бе, Дунк? Момиче. Не, съм момче. Едно момиче на момче. Момче ли си или момиче? Гей ли си? Не. Що? Чай, ама какво е? Момиче или момче? Аз не мога. Момче си, така ли? Да, съм момче. Транс ли си? Не. What? Търсиш ли си богат дискорд модератор? Коя за да си? Какво? Всяка дума, която кажа, трябва да се събличаш малко по малко. Пудинга как излиза човек. Само си японец. Погледни само си японец. Пишка, бе. Знаеш ли какво е астроопитон, питах. Брат, виж как мига. Let's get serious. Знаеш ли какво? На колко си? На 13. Супер. Супер. Стара забора. Да покажа ли дедовия? Кой да ми покажеш? Откъде съм аз? Не всички хора са еднакви. Понякога баба ти може да е ислямка, а дядо ти да е умрял. Показа баба. Аз излизам с хора на моята възраст. А, не, И те вярно. са някакви като... Абе, бъде го, къв голям хуй, брат. Мале гято бе, холи гято. Holy fucking god. Тук клипни го морът, човек. Геймплей уникат. Виж как... Давайте първо Джет и после Валентинката. Чакайте малко е защо постоянно ли е дунката и Ники Джет минали рун, ти ли беше с дунката или най-да? Аз... Само да Първия кажа, кол. и джета ме видяха как оправям скапания реактор, но не че съм аз, окей. коли вотнахте, бе. Реактор или... Добре, и тримата ли сте гласували? И тримата ли сте гласували Пепо? Аз гласувах Пепо. Добре, значи трябва да изгоним някой, ама да е някой верен. Не мисля, че е Пепо, защото Пепо е бахти невинно. Subscribe to канал YouTube.